Светът около нас е шумен. Хаосът те поглъща. Всеки ден ти обещават щастие, но колко често наистина го намираш? Загубили сме връзка с себе си. Бягаме, борим се, страдаме и забравяме най-важното – вътрешния мир. Но има път. Път, по който са вървели Марк Аврелий, Епиктет, Сенека и още много мъдреци. Техните уроци не са изгубени. Те живеят тук. В този канал ще откриеш мъдростта на стоицизма, практични съвети за спокойствие, самодисциплина, преодоляване на страхове и продуктивност. Ако търсиш повече от повърхностни обещания, ако искаш да намериш вътрешната си крепост, абонирай се, защото това е твоето ново начало.